И така. RPG versus Insurgent. Това ще бъде готино, плюс че е дабъл този уик, което е супер. И така. Това е моят тим. Изправяме се също тези пичове. О, как розово готино блести. И сега стана някакво събати от тенака. Добре. RPG-тата са на лице. Не е бъгаво. Да се надяваме, че няма да бъгне, защото... Какво тръгнах да казвам? Забрах, загирах се в чата. Така, трябва да се справиме, надяваме се. Йес, то го целих! Йес, бе! Втори път! Третия път ще бъде! После ще покажа като хост на нещо друго. И отново здравейте на всички! Защото гледам се събрахме повече хора. Какво стана с Уемалито? Брат, те ми звънат! Моля, потвърдете вашият код от SMS-а! 5 дена чакам, ще има ни SMS, what the fuck? Как да го потвърда? Не мога да го направя, защото те не ми пращат код. Така. Време да скочиме. Леле, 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 пич, оу! Това може да стане добро отмъщение за преди. Не знам дали той ме уби. What? Защо играта насича така, бе? The fuck? Момент, какво става? Why? Нещо става. Уоу, някой ми е взел кола. Така, тукава бала всичко. Играта ми насича. Няма идея защо. Поне на стима не си личи. Но... Ще видим. Трима на трима сме все още. Охо. Би се рада отнес един. Сега обаче аз ще отнеса. О, факт, никой няма да отнеса. Четъра се чупа, че скочих много шибано. Уоу, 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 уоу. Щото стримам? Брат, не стримам за първи път. Ох. Така... Сега пък е твърде леко. Стига, бе! Те не могат да му отседат, аз не мога да се кача. Опа, сори, мейт. Фак. Добре, сменяме колата. Спокойно бе, няма да ме убиете. Имаме се пак 7 минути. Няма за къде да бързам. Оу. И сега стана много, много лошо. Всичко зависи изцяло от моите некадърни умения. О, фак. И... Аз съм почти рип. Момент да сме на тази тайката, но... Когато имам Steam Guard и съм изядал Steam профил на телефона ми, как да махна Steam Guard-а? Няма как да го махнеш вече, ако си въвел Steam Guard-а, мисля. Поне... Би трябвало да не може. Ох, това май ме оцели. Ей, ме отивам за нова кола! Тука поне е много. Уоу! Спокойно ме пичове, сега с розовото направо ще ви разбия. Не ми не вярвате, сега ще видите. Спокойно ме, в друг коридор ще тръгна. Базикам се, бе, пак ще тръгна в друг коридор. Аз винаги ще тръгна в друг коридор. Уоу! Ако... Да... Аз си как да му оцелят. Ако ме бяха оцелили, ще тяга да се самоубият, може би.
Тази кой изглежда неизползвана. Моля да пратя покана на Rockstar. Ти ми прати, обаче няма как да приема. Трябва да пратиш реквест за новото крю. Оу, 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 оу. Тук стана зле положението. Сам няма как да успея, това просто е... ДФ. Ще има ли пакта? Не. Оу. Така, моля да ме убие! Оу, фак. Надявам се да не може. Това май му цели. Не знам дали се брои. Фак. Пак горе съм! Не! Ама... What? То... О, не. Трябва да стал бързо. Да, ще има кълинг. Сега трябва да ги направим задължително. Момент, аз мисля да се кача на този кашон. Yes, бе! Оцелих го. О, о, о! Не! Уоу! Фак. Да се надяваме, че ще спечелиме, защото по два удара умират. Брат, ние три пъти го стрелнахме. И не умря. Ние сме останали двама. Еми, това значи GG според мене. Лош късмет. Ехе, тука се изложих. О, нашия мен се качи. Не, не се е качил. Еми, сега ме шанс. Дано не може да ме гръмнат тук. Добре, не могат. Пожелавам ти късмет, брат, петък 13-ти. Няма да имам късмет със сигурност. Бъдите на този ден, на мене нито мога да кажа, че ми върви, нито че не ми върви, но... До някъде по-скоро към лошия късмет. На този ден. Стига да е! Давай мен! Брат, ти си горе и... Се фърли. Супер! И умря! Все пак са двама! Уоу! Е, уцелихте ли ме, бе? Изроди. Коя кола не... Уоу! Пичова, аз след... Той е от тези се резкам стрима и резкам компа, защото нещо... Процесора бъгна. Да знаете, защото в момента играта ми... засича. Пиша, че се използват 80% от процесора, като реално като гледам се използват само 30%. Нямам идея на какво се дължи това. Оу, фак. Бум. Трябва да сменим колата. Фак ю! Тук не мога да ме стигнат. Пак взем розовото. Преди с... Него ли стигнах чак до там? Чубих двама. Утре ще ходиш на училище. Много ясно, че ще ходаме.
Не, дарох твърде много газ. Опа. Опа. Стана лошо. От зона бегерите... Да, оттам е. Само не си направим труто. Не. Не мога да ме гръмнете от тук, защо изобщо стреляте? Хм. Базикам се, от тук ще мина. Ааа, хванахте се? О! Ей, ръбчето ли бе? Фак. Не. 5 минути имам да се кача горе. Ма това е много шимо, аз не мога да преценя с тази бракма. Ох. Пак се опитам да ги смамя. Да. Ама... Пичове, вие ме спирате жестоко. Ох, на конче! Упси. Спокойно, бе. Е, как бързо се спирам. Жълто! Моля ти се! Моля ти се! Край. Поне да бях умрял, бе! Фак. Защо си го пожелах? Добре, измъкнах се жив. Проблема е, че времето ще изтече след малко. Имам само 4 минути, аз все още не успявам да скача горе, защото те ме бомбандират. Леле мале. Този път ще се опитам да го направя. А! Фак, умрях. Не! Пак убих само един, бе.